Здравейте! В този клип ще ви покажа как правим ние рязаната фуга на гипс картона. Ето я къде, не оригиналната. И ъглите на прозорци, врати и така нататък, където има, нали, обръщало външен ъгъл. Първото нещо, което правим, е да разширим самата фуга. Приближа е тук да се видиш сега картона, къде е охъркан, къде не е. Трябва да се подрежи. Така, подрязваме гипс картона, защото в момента имате фуга, която мърдат листовите. Когато се подрежи, то са водинали на 45, но това няма никакво значение, трябва да се разшири самата фуга, да стане по-широка като порта, за да може да я напълним с унифлот. Когато се напълни с унифлот, двата листа стават един цял монолит. По този начин нямате движение и няма как да се спука самата фуга. Ако няма проблем, може и сега да се залепи хартията. Има много варианти, но ние сме се избрали този метод и работим по него, защото говорим за най-добро качество. Затова ето сега ще ви покажа как я подрязваме, няма никакво значение, просто я разширяваме. Ето този начин. Може и на земята, но нямаме време на земята да ги правим тези неща. Разширяваме добре, за да може да влезе материала. По този начин, когато влезе унифлота вътре, той прави заварката на гипс картона. Двато листа все едно се заваряват. Така, вижте сега как има прах. Става целия в прах. Следва да намажем с дълбок проникващ грунт. Защо се мажа с дълбок проникващ грунт? Първо, когато се нанася унифлота, това е гипс. Гипса е много голям абсорбатор на влага. Веднага изпива влагата от унифлота и по двата края се появяват цепки. И той остава само като пълниш, а не да слепи двата листа. И последната причина е грундирваме. Ако не е грунт, тук тази фуга трябва да се минава поне 3 ръце, защото като му изпива много бързо водата, той се свива. А сега като го грундираме и на ръка, може и да иска и втора, и това е. Както и тук. Ето тук, вижки дупки има. Това са нормални работи при гипс картона. Но всичко се подрязва и шкурява да е равно. И това цялото нещо се запълва с унифлот, за да стане в една равнина. Защото ние работим с композитни ъгли. Не с железни, не е хартия с желязо и т.н. С композитни. Те, за да залепнат, искат идеално равна, перфектна основа. Затова ще се направят всички тези операции. Ползваме дълбок проникващ набор. Грундеца. Напивате ето по този начин да си влезне навсякъде грунда. Това може да оливате, няма проблеми, защото ще се шпакова отгоре. Затова се мажи с дълбок проникващ грунт. Сега съвсем друго ще залепне унифлота на тази фуга и ще стане като заварка. Това е странно за много хора, но те много неща са странни за много хора в нашата държава. Ето тук също, навсякъде където имаме отворен гипс, го минаваме с дълбок проникващия грунт, за да може да си залепни като хората после всичко. Защото има прах, мрах и така нататък. И сега след грунда следва да запълним фугата с унифлотче.
ето така, то това вече е ясно защо се прави. Така, по този начин, ви казвам, става монолитна основа. Натискайте хубаво да се запълни. И това е. Ето как трябва да изглежда. И толкова сега. Ето по този начин ви изглежда фугата. Ето тук имаш видъчка, развита, където имате развити види с задното на дръжката. Просто натискате вътре. Ето така да стане, за да може да хартията да влезе навътре, да не ви са рошка после. Оп, и сте готови. И така по този начин минаваме всичко. Види, ъгли, фуги и така нататък. Ето така трябва да ви изглежда рязаната фуга. В момента вече тя е, гипс картона е заварен, няма мърдане. Тук става едно цяло. Сега ще видим, ако като изсъхне, дали ще иска втора ръка, но рядко иска втора ръка. Но ви казвам, ако не се грундира, някъде може и три ръце да са пълни, не залепвани фото като както трябва и така, за това се грундира. А ето, ето това сега, тук еш дупките, нали? Трябва да станат, как, стават равни, ето, нанасят се така материалчето, да може да влезе навсякъде и да стане правилен ъгъл за следващото полагане на композитните ъгли, защото те са малко претенциозни към основата. Ай, тъй си убирате. Левата четка иде. Така. Тук се замолява тя гала. Ето по този начин ъгъла ви става перфектен, равен от всякъде, не е както тук. Тук са залепи, на тези дупки има проблем. Ще имате проблеми. Ако се слагат от железните там алмини или киса, не ги знам, по цинковите ъгли, няма проблем, нали, нанасяте материала и лепите. Но когато се работи с композитни ленти, с хартийни ленти, основата трябва да е перфектна. Най-важното нещо е основата. Сега ще го мина целия прозорец така и сме готови за монтажа на лентите. И затова ние нямаме проблеми, защото основата ни е направена както трябва. И така, започваме да полагаме армиращата лента на фугата, скъпи зрители. Горе-долу е поисъхнала, заради клипа нямаме време да я чакаме. 2 часа са минали, но той е съхнал унифота. Ще се... Значи, който вариант са ползва на оригиналната фуга, същия става и за неоригиналната. Тук ще слагаме хартийна лента с полимерна шпаковка. Както ще бъдат навсякъде другите. Взимаме с полимерната шпаковчица, разреденка, разбъркана, за да може да излиза лесно зад лентата. Облянга! Тук вече се внимава с нанасенето, трябва да бъде колкото се може по-равномерно, за да може да не ви станат брамбуци и така нататък. Аз я полагам ето по този начин. Разпределяте, да имате 3-4 мм отзад материалец. Защото ако е малко материала, може да не залепне и на втора ръка, трета, когато боядисвате, може да се облепи и да надуи. Ето горе-долу по този начин. Равномерно. Заради клипа ви го показвам ръчно. Иначе това всичко става с банджото.
буквите навътре и просто си поставяте хартията. Дали ще е от край до край, а и тук дали ще застъпва другата, няма никакво значение. И убирате. Тук не натискате много, но все пак трябва да изкарате, нали, да нямате много материал отзад. Но трябва и да си има и материал. Просто се усеща по шпатулката. Проверяваме. Ето, дай оттам да се види. Не, то отсам трябва да беше. Ето, колко надига. Минимално. По този начин поставяме на неоригиналната фуга лентите. Сега, ако искате, минавате отгоре, ако искате, не. След като изсъхне, следва да я миним с унифот. Как го правим това? Даже някой ден ще я направя видео. Нанасяме по 60-70 см от единия край. И с един мастар го обираме, за да няма, за когато са шпатули обирате, те отнемат много материал. Мастара ви го изправя идеално равно. Когато минете 60 см на бабунката, защото колкото да и тук си има бабунка, над 60 см тя става вече невидима, защото слънцето се разпределя по друг начин. А не само да речем до и тук и така да се зададе, и това е. Ще си личи на определена светлина. Но това си е гипс картона, това му е проблема, фугите да ги оправите, да не си личат, да не се виждат и така нататък. Това беше за сега от нас за рязаната фуга и подготвянето преди поставянето на лентите. Довиждане, до нови срещи!